Здравейте, пичове, здравейте! Аз съм Нико и днес ще играем пакта. Не, ще играем пакта. И освен, че батерията на телефона ми е 10%. Ще се питаме за 10% да питаме на... Ще питаме да направим един блок от... Какъв материал? От такъв материал. Е, не, от такъв материал. От ялото. И този блок ще е тук. Това не трябва да е много дълъг. Е, толкова трябва да е високо. Почвам, чакай, бе, това трябва да е блок, бе. Чакай, че тук бъркаме обстановката. Това е къща на байти... От... на байти... Това. Това е къща на байти готика. На байти генчо. Това е къщата на... Това къща бе, това е блок. Чакайте. Пока ги слушай. Ох, значи, това факт, че това пак се няма да е дълга. Около 5-6 минути. 5-6 минути. 5-6 минути. Не може да отида вегетарианец.
Вегетарианци ли са? Вегетарианци ли са? Какви са? Защо? Какво има толкова тън? Не искат, не, че не искат нещо да ядат. Не искат да ядат месо, просто не искат да ми. Като ще те катерете само такива салати, няма да сте здрави, разбирате ли? Разбирате ли? Ако не играете Майнкрафт, няма да сте здрави. Пичове, аз мисля да приключам тук с това кратко пакта клипче. Надявам се ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате това клипче. Да се обърнете към мен. Да се обърнете към мен с едно здрасти в коментарите. Благодаря ви, лайкнете, абонирайте се и не забравяйте да сте камък, ако се абонирате. Танцувайки ви казвам. Чао! Чао!